Говорит Иордан, передам сведения из Русы. За президента и кабинета, мисля, че се разбрахме по този въпрос. Първо, спекулата ще се пребори с данък свръхпечалба и не с лимити на цените, казах го. Свободният рынък. Разбрахте ме прекрасно. Така, следващото. Селените са тези, които искам да се сипя. Бъдещето няма как да изхраним 9 милиарда без или 9 милиона България без големи вериги. Регулации към тях, разбира се, които ни следват и слушкат, ще имаме взаимно изгодни спогодби, подкрепа и политика. Пацики, спасибо вам большое. Надеюсь, что вы будете продолжить в том самом духе. Също, какво става с въпроса с картите за пазаруване? И защо само тези странни бързи кредити могат да се възползват от тая вратичка на закона, а не и големите вериги? Парите защо не излязат отново при хората? Защо се изхвърля толкова много? И защо пък казваме офертите за това продукцията, която ще бъде така или иначе унищожена, не са драстични в края на работното време и защо изобщо отива на букука нещо, което могат много хора в изпаднали в ситуация, в която аз в момента се намирам и смятам да променя, което обсъждаме, не могат да я превърнат в азотни торове, от които целият свят има нужда. И знаете, че ще настъпи без тях голям проблем и глад. Да не станете ви отговорни всички после да се нахвърлят срещу вас, останалите 3-4-5 съюза в девятката на Съвета за сигурност. Разбрахме ли се?